Chłopczyca pod polem, one pod zeleną. I ja
коледните и новогодишни празници. От все сърце ви желая много здраве, щастие и късмет и всичко, което си пожелаете да се сбъдне, най-вече здраве. И ако може и ние да си пожелаем, да бъдете по-послушни в къщи, в градината. Предстои ви, разбира се, до година едно предизвикателство. Те нали са подготвителни? Да, да, едно голямо предизвикателство. Ще бъдете първи клас. Да, има емоция, но има и отговорност. Благодаря ви от сърце и от името и на Общинския съвет. Още веднъж много здраве, както всяка година се представите блестящо. И ние сме ви подготвили едни по едно лакомство. Ще ви станат много, но ви заслужавате. Сега, кой един по един така? Ела, ма. Взимай. Вършебната дума деца, не забравяйте. Благодаря. Даже ще подавам. Давай, помърди, че... Ние също да благодарим, за нас беше удоволствие. Благодаря, че ни поканихте и много да ви се Всички ли имате? Надявам се толкова не се ясно. Оставете си подарък за имота да ни парне. Пустали всичко само. Трябва да за лечение. Няма лечение, аз ми това не знам. Не, първо ще се облечем. Едно по едно. Първо Всеки път иска да влиза, да. Трябва да дам на него. То като влезеш и тук детето се появява в горния ъгъл, дали искаш да го запаметиш, но много бързо, като мигване едно. Да. Пробвам. Ягодата за копчане. Кой? Днеска има ли мен? Анастасия пише, че има.
че дарах на нет такова за газиране на вода, газиро. Аз имам, да. Той Станислав има и такова. Викам, това не взема Той като да му да пи много газирано. Но тук ми е дошъл с неговото газирано. да се прави там сега. А ти на газиро ли взе или да Филипс имаш отпуснали? На газиро. Газиро, може да е такова. Стана една година и нещо го имам. Но на нашите подарили. Ами обади му са, не мога да говоря в 11:30. момента. Какво беше? Ще ти кажа. Аз ще И блокирам. 12:30. Те тук ще на място ще му ги принесат. Те понеже доставката е безплатно, за хода в офиса, как може Да, да. да ми го донесат на крака. Ти с две бутилки ли го поръчал? Две бутилки, Колко? 190 не, нещо? 200 и колко, И 20. защото поръчах и от тези стъклените бутилки. Качапна, че е гарга да я руча. Да. Той един флакон е за 60 литра. Че и малко повече издържа. Ще видим при него колко ще издържи. Зависи колко е беззър. Довиждане! Защото аз натискам и то вече избива един клапан. И отзад пак има една цък. Разтоварваш и това режече. Той Станислав два пъти газира, защото с веднъж е слабо газиран. Има слабо. Можеш ти да си го нагаждаш според. На Филипс, ти не се скажи, ама ни Случайно предлагат ги такова, видях. значи те са на зеро, просто пък той си е зеро търси, нали, там ходи, тоници, не знам си какво. Започнах нова диета за отслабване. Вече пия без хляб. А? Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин кмет на община Девня, уважаема общинска администрация, уважаеми гости, на основание член 25, точка 1 от Закона за местно самоуправление и местна администрация във връзка с член 53, алинеи 1, 2 и 3 от Правилника за организация и дейността на Общински съвет, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация, свиквам редовно заседание на Общински съвет град Девня, състоящо се на дата днешна, 22 декември 2025 година, в зала пленарна на Общинския съвет. Колеги, преди да започнем към проекта за дневен ред и работа, искам да открием заседанието, като стартираме проверка на кворума. Колеги, моля да се регистрираме, които сме в залата. Благодаря, колеги. Регистрирани са 13 от 13. Няма нерегистрирани. Има необходимия кворум за провеждане на редовното заседание на Общински съвет град Девня. Преминаваме, колеги, към проекта за дневен ред. Проекта за дневен ред. Първа точка, докладна записка относно заявление с входящ номер УТ-456 от 17 септември 2025 година от Светозар Желязков Колев и Петър Тодоров Атанасов за одобряване за проект за подробен устройствен план, парцеларен план за транспортен достъп до подземен имот с идентификатор 204.82.177.6 и поземлен имот с идентификатор
204.82.177.29 по кадастралната карта на град Девня. Докладва председател постоянна комисия общинска собственост, устройство на територията, инфраструктура, гражданска защита и обществен ред господин Петър Петров. Втора точка е докладна записка относно допълване програма за управление и разпореждане с общинска собственост за 2025 година. Докладва председател постоянна комисия общинска собственост, устройство на територията, инфраструктура, гражданска защита, обществен ред господин Петър Петров. Трета точка докладна записка относно одобряване на промени в общата численост и структура на общинска администрация Девня. Докладва председател постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, закон за противодействие на корупцията госпожа Диана Георгиева. Четвърта точка докладна записка относно проект изменение на наредба за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги, предоставени от община Девня. Докладва председател постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, закон за противодействие на корупцията госпожа Диана Георгиева. Пета точка докладна записка относно актуализиране на капиталови разходи за 2025 година. Докладва председател постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, закон за противодействие на корупцията госпожа Диана Георгиева. Шеста точка докладна записка относно кандидатстване по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ BG05 SFPR 002-1.035 повишаване готовността за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации. Докладва председател постоянна комисия европейски програми и проекти, екология и инвестиционна политика господин Методи Нецев. Седма точка докладна записка относно приемане на годишната програма за развитие на читалищната дейност в община Девня за 2026 година. Докладва председател постоянна комисия образование, култура, вероизповедание, младежки дейности, спорт и туризъм господин Васил Иванов. Осма точка питания и отговор на питания на основание член 33 алинея 1 точка 4 от Закона за местно самоуправление и местна администрация. Колеги, това е проекта за дневен ред. Някакви въпроси по дневния ред имаме ли, колеги? Или да го подложа проекта да стане дневен ред за днешното заседание на гласуване? Ако няма въпроси, колеги, минаваме в режим на гласуване относно дневния ред, проекта да стане дневен ред. Благодаря за гласуването, колеги. Гласували са 13, от тях 13 за, против няма, въздържали се също. Проекта за дневен ред става дневен ред за днешното заседание. Преминаваме, колеги, към първа точка. Докладна записка относно заявление с входящ номер УТ 456 от 17 септември 2025 година. Давам думата с доклад по точката на председателя на постоянна комисия общинска собственост, устройство на територията, инфраструктура, гражданска защита и обществен ред. Господин Петър Петров, имате думата с доклад. Колеги, имате думата. Да считам ли, че няма колеги? Господин Петров, ако обичате да зачетете проекта за решение.
Благодаря, господин Петров. Колеги, преминаваме в режим на гласуване по първа точка от дневния ред. Благодаря за гласуването, колеги. 13 за, против няма, въздържали се също. Приема се единодушно точката. Преминаваме, колеги, към следваща втора точка от дневния ред. Относно докладната записка допълване на програма Управление и разпореждане с общинска собственост за 2025 година. Давам думата с доклад по точката на председателя на постоянна комисия Общинска собственост, устройство на територията, господин Петър Петров. Имате думата. Колеги, имате думата. Диме, ти що стана? Гузна ли си паза? Телата да виждат, може да не търпи. Смееш да застанеш тук, да не търпи да смееш в шефа. Да не объркаме. 100% от година така сняг и ще наби. Аз нямам, сам ще наби. Други ще още търпи. Знае. Петък да търсиш пак. Тя на мен. Колеги, въпроси имате ли по точката? На комисия, нали, ги обсъдихме подробно, колко пъти. Добре. Господин Петров, ако обичате да зачетете проекта за решение. Благодаря. Колеги, преминаваме в режим на гласуване. Благодаря за гласуването, колеги. Преминаваме към трета точка от дневния ред. Относно одобряване промени в общата численост и структурата на общинска администрация Девня. Давам думата с доклад по точката на председателя на постоянна комисия Финанси, бюджет, местни данъци и такси, Закон за противодействие на корупцията. Госпожа Диана Георгиева, имате думата. Имате думата, колеги. Колеги, да считам, че няма. Госпожо Георгиева, ако обичате да зачетете проекта за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, Общински съвет Девня взема следното решение. Одобрява проект за промяна на общата численост и структура на общинска администрация
Съгласно приложение номер 1, представляващо неразделна част от настоящото решение. Втора точка. Възлага на кмета на общината да предприеме необходимите действия по изпълнение на решението. Благодаря, госпожо Георгиева. Колеги, минаваме в режим на гласуване по трета точка. Благодаря за гласуването, колеги. 13 за, против няма, въздържали се също. Колеги, приема се точката. Преминаваме към следващата, четвърта точка от дневния ред относно проект за изменение на наредба за определяне и администриране местните такси, цени на услуги, предоставяни от община Девня. Колеги, давам думата с доклад по точката на председателя на постоянната комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, госпожа Диана Георгиева. Имате думата. Благодаря ви. Главната записка беше разгледана на заседание на постоянната комисия. Бяха разгледани докладите с мотивите за приемане на проекта за допълнение на наредба за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги, предоставени от община Девня, предварителна оценка за въздействието и протокол на основание член 26, алинея 3 и алинея 4 от Закон за нормативните актове. Справка по член 26, алинея 5 от Закона за нормативните актове. Ако имате някакви допълнителни питания. Имате думата, колеги, по точка номер 4 от дневния ред. Да, направили сме корекциите. Корекции с корекциите. Да. Да, отпада там второ римско отпада, с изключение на определените подусловия, примерно за граждански брак, за цени там от отдела. То от решението ще Да, госпожа Георгиева ще го зачете, както го коментирахме на комисията. Други някакви въпроси, колеги? Да, считам, че няма. Госпожо Георгиева, ако обичате да зачетете проекта за решение. на основание член 8 от Закона за нормативните актове, член 21, алинея 1, точка 7 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, Общински съвет Девня взема следното решение. Приема изменение на наредба за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги, предоставени от община Девня в частта й. Параграф 1 от допълнителните разпоредби се допълва с нови точки. Предприятия са търговци по смисъла на Търговския закон, включително клоновете на чуждестранните търговци, член 2 алинея 1 от Закона за счетоводството. Търговци са търговски дружества, член 1 алинея 2 точка 1 от Търговския закон. По приложение номер 2 цени на услуги и права, предоставени от община Девня на физически и юридически лица. Благодаря, госпожо Георгиева. Колеги, преминаваме в режим на гласуване. Моля да изразите своя вод. Благодаря, колеги,
за гласуването. 13 за, против няма, въздържали се също. Приема се. Преминаваме, колеги, към пета точка от дневния ред относно актуализиране на капиталови разходи за 2025 година. Давам думата с доклад по точката на председателя на постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, госпожа Диана Георгиева. Имате думата. Докладната записка беше проведена на заседание на постоянната комисия. Предоставена е справка къде са промените в посока намаление или увеличение. Вижда се ясно. Ако имате допълнителни въпроси, най-същественото е в функция 6 на жилищно строителство благоустрояване, където са закупени комплексни машини за събиране на опаковки, 6 броя, с размер на 60 000. Други някои въпроси, колеги? Да считам, че няма, колеги. Госпожо Георгиева, ако обичате да зачетете проекта за решение. На основание член 21 алинея 1, точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 124 от Закон, алинея 3 от Закона за публичните финанси, Общински съвет Девня взема решението. Приема актуализираните капиталови разходи на община Девня за 2025 година в размер на 29 милиона 1467 лева. Благодаря, госпожо Георгиева. Колеги, преминаваме в режим на гласуване по пета точка от дневния ред. Благодаря, колеги, за гласуването. 13 гласували, 13 за, против няма, въздържали се също. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Относно, колеги, кандидатстване по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ за повишаване готовността, предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации. Колеги на комисията я коментирахме точката. Основната цел на тази процедура има един ресурс, който е отпуснат от държавата за подпомагане на доброволческите отряди в цялата страна. Дали е обективен начин, по който се отпускат средствата, си е друг въпрос, защото има, както коментирахме на комисиите, общини, които нямат формирования, получават повече средства, тези, които имат готови формирования и работещи, действащи към момента, получават по-малко, но все пак явно такива са правилата, но посочени сме и ние, не имаме право да кандидатстваме, така че ако имате, колеги, и вие някакви въпроси други, имате думата, колеги. Да считам ли, че няма, колеги? Ако ми позволите да зачита проекта за решение по точката на основание член 21, алинея 1, точка 15, точка 23, алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация. Първо, Общински съвет Девня дава съгласие и одобрява партньорство на община Девня с регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението Варна във връзка с кандидатстване по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ БГ 05 SFPR 002-1.035 повишаване готовността за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации за Плана за развитие на човешките ресурси 2021-2027 година. Второ, Общински съвет Девня дава съгласие община Девня да подготви и предостави всички необходими документи в качеството и на партньор във връзка с кандидатстване по процедура за получаване на директното предоставяне на безвъзмездната финансова помощ БГ 05 SFPR 002-1.035 повишаване готовността за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации. Трето, упълномощава кмета на община Девня да извърши необходимите действия във връзка с изпълнение на настоящото решение. Колеги,
Преминаваме в режим на гласуване по 6-та точка от дневния ред. Благодаря за гласуването, колеги. Гласували са 13, от тях 13 са за, против няма, въздържали се също няма. Приема се точката от дневния ред. Колеги, преминаваме към следваща точка от дневния ред, която е номер 7, а именно приемане на годишната програма за развитие на читалищната дейност на територията в община Девня. На територията, колеги, знаете, имаме 5 народни читалища, 3 градски и 2 в селата Падина и Кипра. Колеги, имаме представители, за които благодарим на всяко едно читалище, че сте тук при нас. Тяхната дейност, както знаете, колеги, е съхранила нашия бит и традиция и нашата идентичност се крепи немалка част в развитието на читалищата и трябва да бъдат подпомагани, според мен, с каквото можем и да участваме и да откликваме на поканите на тяхните мероприятия. Тук е момента да им благодарим за всичко, което правят и да продължават да правят и винаги може повече. Така че ако и ние сме разгледали подробно програмата, знаем кое мероприятие, кой и вие си знаете. Въпросът е, че ако нещо имате и ви към нас, така и така сте дошли. Имате думата и вие, колеги, който иска, има думата. Давам думата на кмета на общината. Празнично. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, уважаеми представители на читалищата, гости, ако считаме, че Симеон Михалев е гост, на гости. Шегата, разбира се. Ние на комисия, естествено, че подробно ще обсъждахме и сме ги коментирали, но тъй като няма да представителите, да кажем
Ако ми позволите да зачита проекта за решение, колеги, на основание член 21, алинея 1, точка 12 от Закона за местно управление и местна администрация и член 26а и алинея 2 от Закона за народните читалища, предлагам Общински съвет Девня да вземе следното решение. Приема годишната програма за развитие на читалища дейност в община Девня за 2026 година. Колеги, преминаваме в режим на гласуване по 7 точка от дневния ред. Благодаря за гласуването, колеги. 13 за, против няма, въздържали се също. Преминаваме към следваща 8 точка от дневния ред. Питания и отговор на питания на основание член 33, алинея 1, точка 4 от Закона за местно самоуправление и местна администрация. Колеги, имате думата в точка питания. Да читам ли, колеги, че няма? Вие сте по-голям, господин Анов, както кажете, така. Колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното редовно заседание на Общински съвет. Искам да пожелая на всички в тази зала да сте живи, здрави, много късмет, вие и вашите семейства. Нека коледната магия и нейният дух влязат във вашия дом и ви сбъднат поне по едно желание. Всичко добро желая, хубав, щастлив и успешен ден!